Кажи няколко думи, една кратка визитка си направи. Аз се казвам Хери. Ми, не думи. Много съм горд, че съм в този клуб, в този отбор. Доста е добър. Кога попадна в Титан? Кога попаднах? 2008 година. Аз съм учил спортно училище, там съм завършил. И направо за... И продължавам да се тренирам там, да. Вече колко години става? 10. 12. Повече треньор ли си или ти се ще още да вдигаш? Ще ми се още да вдигам. По принцип си е перфектния баланс между треньор да. И състезател все още. И от двете по-малко. Титан ли е водещия клуб? Един от водещите, един от трите най-добри в България, може ли да кажем? Еми, за последното състезание мисля, че нашия клуб е най-добрия в България. С 4-9-2 медала. Не знам кой друг клуб може да се... Не, друг път сме били, просто по медали този път. Да. Въпросът е, че имаше там някакви глупости, деца случиха преди и треньора каза, че им покаже как се прави и им показа. И преди и бяхме болни. Цялата за една седмица преди състезанието. Бяхме болни, но пак се справихме. Ред дисциплина. С мъжете занимаваш ли си ли Живко? Това е неговата зона, ти повече с подрастващи? Не, да. По-скоро с подрастващи все още. Желая ти успех и да си здрав. Благодаря.